Ay, ay, ay. Напред! Значи свобода! Значи смърт! Ако ще мрем, да мрем като герой! Без смърти няма! Без една не може! Ако се оплачете, напред! Ако се колебаете, напред! Без съм 6-ти клас, имам голям шанс да премина в 7-ми клас, но вече ми се ходи на дискотека, а някои от нас още реват като бебета и ходят до аптеката. Да ви питам защо дискотеките са само за деца, за оцифрено число. Аре да, аз съм на 12, пък и хората ми искат 18. Господин бодигард, имате ли огънче? Няма ви питам за другото, ясно ми че ви господин премиер. От толкова броене на пари, пръсте си скапате, но затваряйте ми се тай. Господин бодигард, колко ще струва да затворите очите, това което се случи да го забравям. Нямаме нищо незаконно в нас, ние сме само на чай. Господин Пепо БГ, за да затворете сега ще тече, полицай ще му става повече. И от хората, които те гледат, има и такива, които са непълнолетни. А вие чухте ли за новият ми филм Самотен вълк и там съм Хълк? Айде хора, сега хейтете Пепо БГ. О, да, Пепо БГ,